Това ден продължава, уважаеми зрители. Ще си говорим за избирателната активност при нови избори, заедно с Стоил Цицелков от Обществения съвет към Централната избирателна комисия, експерта по изборни системи Даниел Стефанов. Здравейте, здравейте. Добре дошли, господа. Радвам се да ви видя. Здравейте. Първо да ви попитам, така усилено ли ви мирише на избори или все пак остава някакъв процент шанс, в който да видим технически, експертен, кабинет на националното спасение. Усмихвам се, защото цитирам политическото говорене по темата и от време на време така идеите, които проблясват на народните представители. Ами вижте, очевидно, изборите като инструмент, който презарежда доверието в политическите партии, са изчерпани. Те не могат да направят това вече. Това го виждаме от няколко избора. Точно през активност, точно през това колко къс е реалния мандат на парламентите, виждаме, че това не се случва. От друга страна, това, което виждаме, е, че без значение за какъв тип кабинет говорим, основата, върху която обикновено се създават мнозинства, липсва. И това е елементарната комуникация между политическите партии. Защото когато говорим за технически, програмно и така нататък, това са ограничения, които се слагат в момент, в който вече има някакво форумно мнозинство. И това обикновено са механизми, които целят да създадат по-голямо доверие между партньорите. Когато обаче то въобще не е започнал такъв процес, тези механизми няма как да сработят. Другият проблем, който има според мен, е, че стигнахме момент, в който кризата в политическите партии стана толкова голяма, че практически те не могат да функционират по начин, по който да могат да произвеждат власт, най-общо казано. Ако в момента погледнете какво става в парламента, ще видите, че имаме общо взето половината места. Партиите, които представляват половината места в парламента, са в такова организационно състояние, че те трудно могат да вземат елементарно решение, като това кой да вземе мандат, какво да го прави, така нататък. Имаме БСП, която има председател само на хартия, практически няма председател. Имаме ДПС, която има трима председатели. Имаме партия Величев, която не съм сигурен дали някой знае точно какво става, кой е председател, кой не е. Като прибавим и абсолютно частния проект ИТН, който е изцяло зависим от настроенията на Слави Трифонов. И виждате, че нали, за ППДБ, които вчера извадиха три различни отговора позиции, да, на едно предложение. И всъщност ние нямаме партии, които да могат да вземат елементарното решение, ако има мандат, какво да правят с него. А какво остава да започнат да водят преговори и да търсят механизми, по които да се създадат доверие. В този смисъл отиваме по-скоро на избори. Това е реалистичният сценарий. Да. Добре, господин Цицелков. Само да допълня, съгласен съм с повечето, което чух. Мисля, че партиите в момента нямат легитимност за едни такива сложни преговори. Когато ти отиваш в кампания и се заявяваш с някакви нали, гръмки послания против някой, ще гърта, ще вкараш в затвора, много трудно е или невъзможно. Ние видяхме каква щета им нанесе, когато после влезеш в такава коалиция. Въпросът е легитимност, като използвате това определение, говорите за хората, които са гласували на последните избори или за нещо друго. За хората, които са гласували. Става дума, че нашите представители там имат мандат. Този мандат се определя на колко от нас са ги подкрепили, с колко гласа. Така което да, има отношение с активността. По закон нямат избор от партиите, все пак трябва да нямат. Да проведат някакъв вид разговор. Така е предвидено до закона и това искам да кажа. Те не са си послали на една хубава основа. Когато ти нямаш политики в кампания, нали, принципни неща, за които лесно може да се обедините, когато нямаш, ако щете, и публични преговори, нито едно от тези договорки сега, които се случват, не е пред камери, не е обществено. Не сме поканени. Журналисти няма. Много ще е трудно. Така че време, така. И аз, абсолютно. И аз мисля, че ще трябва да се отиде на нови избори, но за да може те да произведат нещо стабилно, което така, дай Боже, да си изкара целият мандат, нещо, което ние направо вече тук не се и то не се говори вече за това. Мисля, че те трябва да отидат с много ясни предложения и да не говорим толкова много вече за идеологии, защото идеологите доста се изчерпаха. Вижда се, че става дума за конкретни неща, да говорим за някакви идеали. Тоест за неща, които може да се обединим. И това го правят цял свят, защото ето вижте изборите и във Франция, и в Великобритания. Ние не сме единствените с някакви сложни политически настроения, групи от обществото, които търсят представителност, но сме тези, които сякаш не търсим механизми.
Мисля си, дали това, което ни се казва от политическите наблюдатели периодично, че ако избирателната активност е по-висока, а картината би била различна, е истина. Какво мислите вие, господин Стефанов? Вижте сега, този въпрос е доста сложен и каквото да кажа, ще бъде спекулативно. За мен е ниската избирателна активност, защото тя вече е хронично ниска, тя е само симптом на това, което се случва в, между обществото и политическата система. Значи, очевидно, дистанцията между това, какво хората си мислят и какво политическите партии в парламента правят, става вече много голяма и това е реалният проблем. Не е самата избирателна активност. Сега, има изследвания, които показват горе-долу какво се случва, ако се въведе, твърдо задължение за гласуване, с глоби, с такива неща, които в България нямаме. Имаме задължително гласуване, но нямаме такива твърди мерки да го налагаме. Общо взето, реалната активност се вдига с около 10%. Останалото, което се вдига като процент, е обикновено невалидни бюлетини, случайно гласуване за номер 3, номер 13. И това не е добър ефект, който може да се получи. Значи, нас не трябва истинско връщане на публичния интерес в политиката, който да вдигне избирателната активност. С такива мерки не мисля, че ще стане. Другия риск, който съществува, той би бил една крайна фаза вече на общественото недоволство, и хората наистина да тръгнат масово да гласуват, но това да бъде протест. Аз не съм сигурен, че обществото иска точно това, защото това ще се гласува за всякакви популистски субекти, които ще излязат за да вземат гласовете на хора, които чувстват унеправдани, отчаяни и така нататък. И сега влизаме в темата, разбира се, господин Целков, ако има какво да добавите по картината за едни следващи избори, ако повече хора излязат да гласуват, дали ще има някаква промяна, заповядайте. Разбира се, ще има малко промяна и това го видяхме и във Франция, но, както каза господин Стефанов, не мога да не се съгласа. Би било спекулация да кажеш каква посока. Зависи кой бъде мобилизиран, така, коя група, да. По какъв начин, с какъв механизъм. Така че, че ще са различни, да, разбира се. Когато участват нови хора, променят резултата. Но просто давам пример Франция. Сега, в тази настояща ситуация... Франция е много специфичен пример. Всички изследвания от години наред показват, че активността скача тогава, когато в изборите... Обществото разбира, че в изборите има залог. Това е първо. Второ, трябва да се дадем сметка, че този тип избирателни системи, като френската, с много силен мажоритарен елемент, те в определени моменти наистина изострят отношенията, защото тогава имаш много ясен избор между едно или друго, което в нашата избирателна система много рядко е така. Така че от една страна залога, състезанието, близостта между позициите, това винаги изкарва повече хора да гласуват, което при нас с тази избирателна система не може да стане. Дайте да влезем в сферата на хипотезите, меко казано. Другото, което казваме, е тук кристалната топка да погледнем на масата. Но и на база на данните, с които Обществения съвет към Централната избирателна комисия разполага, каква би била избирателната активност на есен? Защото всъщност... Аз не съм упълномощен да говоря от името на Обществения съвет, но по-скоро данните, с които работя, са от Обединение за честни избори и очи. Докато съм член на Обществения съвет, той е така една много шарена организация. Там е по-скоро... Той е Обществен съвет. Той никога не е трябвало да бъде експертен. И той си има своята функция като обществен. И е много важно, че се обсъждат идеи. Но по-скоро, казвам си честно, данни конкретни от наблюдатели, черпа от нашите наблюдатели от очи, от нашите анализатори. Трудно е да се... Това наистина е кристал на топка. Така че ще мога да споделя само моето лично гражданство. Не, това казвам и на базата на данни, които са ми били предоставени, че активността ще се вдигне от тези, които бяха последни. Най-малкото, защото ние много често в България научитаме съвсем едни други фактори, защо хората не гласуват. То не е винаги, защото са много разочаровани от политиците, защото проекта на някой не ни е харесал или изказването на някой ни е отвъртил. Понякога има и фактори като време, като температура на въздуха, като дали се съвпада с един дълъг уикенд. И това са фактори, които също ние също разглеждаме и така виждаме как, когато има екстремно време, падат някакви 6-7%, когато има, например, бурен дъжд или сега последните избори бяха една нечовешка жега. Много хора просто не излязоха този ден. Така че на есен чисто
хората се връщат от почивки, това със сигурност ще се отрази. Така че, чисто казвам го като социален антрополог това, като от изборни данни не може да кажем, защото това, което в момента е притеснително, че няма, никой няма в момента авторитет и мандат да направи някакви такива сериозни промени, като тези, които обсъждаме в избирателна система и в начин, по който ние излъчваме нашите представители. Тоест, може да заключим, че дори ако има някакви малки промени в изборния кодекс, ние ще отидем на едни следващи избори с много подобни правила, с подобен състав на начин на излъчване на комисии. Тоест, не може да очакваме нещо коренно различно. И това е това, което е наистина аз като гражданин бих искал тези хора да се разберат и да излъчат някакво правителство, програмно, експертно, с конкретика. Нещо, което да работи за нас като общество, да изпълнява тези важни задачи, защото ние именно за това ги избираме. Мисля си още нещо. Дали това, което наблюдаваме сега през последните седмици в българския парламент, няма да е един допълнителен мотив хората да отидат и да гласуват този път? А защо не е мотив да не отида да гласуват? Ама защото колко вече пъти да опитваме с това негласуване? Не идва ли един момент, в който си кажеш, ми и това не работи, може би е по-добре да изберем от наличното нещо, което би проработило? Аз съм само нещо да допълна, което каза господин Стефанов, защото съм напълно съгласен с него. Тази ниска избирателна активност, това е всъщност само отражение, това е симптом на нашето общество, което все по-малко се държи като общество. И това е големия риск, който имаме. Че ние, разбирате, тя избирателна активност тя идва отдолу. Това са клубове по интереси в целия свят. Когато имаш шарено представителство, когато ти виждаш хора, за които би гласувал, от това идва високата активност. Ние сега нямахме един силен кандидат, ром, да речем. От ромски происход. То в държавата има много хора от ромски происход. Разбирате ли? Или ако има, са били някъде назад в листите, аз не съм ги видял. За това говорим. Имаме все още много групи, за които и никой не се бори. Господин Стефанов. Чакайте, сега тук малко... Ние се опитваме леко да фантазираме как да отидем на избори с по-висока активност. Обаче това малко е срещу течението, се опитваме да вървим. Не знам ли се даваме сметка. Значи ние имаме няколко кампании, предизборни кампании, в които най-големите политически партии практически работят за това да активират само твърдите си избиратели. Да си дадем сметка за това. След като няколко кампании най-големите партии... Да, работят само за това. Няма как резултатът да е някакъв различен. А това умисъл ли се прави, господин Стефанов, според вас някакъв момент? Дали допускате, че е умишлен? Значи ви като казвате мисъл, нали, разбирате нещо силно негативно. Аз ако съм един партиен функционер... Не, нямам такава негативна конотация, но нещо, което е премислено и като действие, като работа. Ако правят кампании без да ги мислят, ще е доста притеснително. Така да има кампанията, нали, за всички избиратели? Това е в идеалния учебникарски вариант. Много са фокусирани, много са нишови кампаниите ни. Значи, ако аз съм един партиен функционер, първата ми задача в една кампания е да събера най-тесните избиратели и те го правят това. Още повече, че негативните кампании, през които минахме, те оставиха основните ни партии без широки избиратели. Те няма откъде да ги вземат. Всеки, който е по-малко политически активен, той вече не иска да гласува и не иска да слуша. Така че в една кампания в тази ситуация много абсолютно логично е партиите да започнат да си прибират първо тези избиратели, които са най-близо до тях, при положение, че въобще има съмнение, че отвъд тези избиратели има някой, който ги слуша. И ние сме в тази ситуация. Аз нямам някаква причина да вярвам, че на следващите избори ще се получи нещо различно. Напротив, ще имаме пак състезания на твърдите ядра на партиите, кой най-добре ще ги активира. Просто защото няма широки избиратели. Финални думи, господин Цитер. Съгласен съм, за съжаление, аз буквално казвам, нито една партия не видях, която има някакви широки послания към другите. Нали, през цялото време беше другите са по-зле, но ние много не говорим и за себе си. Беше едно такова поляризиране и надявам се да са си взели поука, защото действително при намаляща активност и ето сега на тези последни избори от чужбина не гласуваха толкова много, защото знаем изборите от чужбина върват обикновено все за една партия, защото в една държава се гласува ударно и там 92% отиват за една партия. Те са ни показвали, че могат да мобилизират много по-сериозен актив. Така че наистина трябва да си вземеме поуките, че не наказваме никого, когато не изберем свой представител. Благодаря ви, господа, за този разговор. Той беше наистина в сферата, тук съм съгласна с вас, господин Стефанов, малко на фантазиите, гаданията. Абсолютно. Срещу течението, защото в крайна сметка
Трудно бихме нацелили точния резултат, вървейки срещу течението, но от друга пък гледна точка, това са теми, които вълнуват всички нас. От разочарованието и нежеланието да отидем до урните, до квадратчето не подкрепям никого и до едни евентуални избори, на които пък всичко това в някакъв момент пък може да мотивира. Аз съм оптимист, че ще имаме по-голяма избирателна активност на едни избори на есен. Благодаря ви още веднъж, ще ви очаквам отново в студиото. Реклама сега, уважаеми зрители. И за момент ще оставим политическите въпроси, за да погледнем към потребителските теми, така че останете с нас.